23-ти Старопланински събор Балкан Фолк. 10-ти Български национален шампионат по фолклор Еврофолк. 4-та Световна купа по фолклор Велико Търново. 3 от най-разпознаваемите и утвърдени във времето музикални форуми, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и добили известност далеч извън границите на България. Събитията, чиято основна идея е да стимулират съхраняването, възраждането, развитието и популяризирането на фолклорното наследство на народите, се проведоха от 9 до 19 май 2019 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново и осигуриха трибуна за творческа изява на близо 200 български и чуждестранни вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, клубове за народни хора, групи за стари градски песни, популярни и естрадни песни, духови и народни оркестри, класически хорове, индивидуални изпълнители. И през 2019 година в качеството си на организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство към Комитета за нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО, в която членуват над 450 фолклорни фестивала от целия свят, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ продължава да подкрепя инициативи, които работят за формиране чувство за самобитност у отделните народи, но и насърчават толерантността към културното многообразие и творчеството на човечеството. Любовта към фолклора, изграденият с годините авторитет и доверието към организаторите и тази година се оказаха сред основните стимули за участие в форумите на ЕАФ. Здравейте, добре дошли в Велико Търново. Какво ви доведе? Предимно събирането на хора, които запазват традициите и ги предават на следващите поколения след нас. Тук е много хубаво и хубавото е, че уважаваме традициите и можем да покажем най-различни празници, което е наистина много хубаво. Обличаме се в традиционни костюми и е наистина много интересно. Що сме тук, може да кажем, вече на народна сцена. Добре, сред приятели. Винаги, когато представяме изобщо българския фолклор, в частност родопския, ние се чувстваме добре. Радваме се и ние, че отново се срещаме по такъв красив повод и на този прекрасен фестивал. От самото начало на самия фестивал или през година, или всяка година не сме изпускали. We are very honored. We love Велико Търново. Ние сме от старите участници, обичаме Велико Търново. Респект към господин Калоян Николов, директор и президент на ЕАФ. Тук се чувстваме като у дома. Много сме щастливи, че сме поканени на този фестивал. Като цяло се чувствам доста добре, доста позитивно настроен. Преди доста години, може би 16-17, още като ученик съм взимал участие в фестивала с една друга формация. Това е една първа изява все пак с нашият оркестър на подобен вид фестивал. И още взето всички сме доста ентусиазирани да усетим атмосферата на фестивала, да се представим достойно. Балкан Фолк е един от престижните фестивали в България и имах преди това друг състав, сме участвали в този фестивал. Сега този състав ми е съвсем нов от 3 години и затова вече чувствам, че сме готови да покажем нещо, което можем и затова сме дошли на този фестивал. Както винаги Търново много ни харесва. Още повече, че с това събитие, което е изключително не само за Търново, за България и не само за България, и за света. Това е една възможност много колективи да си дадат среща и да покажат своето изкуство. Така и по този повод ние сме тук. Първо, преди може би 15 години ние идвахме, също участвахме и сега отново сме тук и много ни харесва. Участваме за първи път на този фестивал. Приятели, познати, които са участвали, ни казаха, че е доста голяма сцена и е хубаво да се участва. Много съм щастлив. В кои форуми имате участие? Имаме в Старопланински събор Балкан Фолк и в 10-я национален шампионат по фолклор. Преди 2 години за първ път участвахме тук на Старопланински и на българския, тогава 8-ми национален шампионат. След това в европейски шампионат участвахме същата година 2016 и сега отново се събра състава, за да може да се включим отново тук.
Идваме от Иран, от градовете Карманшах и Санандаш в Иран. България ни харесва. Преди 3 години бях тук на друг фестивал в Китен. България е много приятна, много красива страна. А Велико Търново е много хубав град. Този фестивал тук е много добър, много голям фестивал. Като се върна така в годините назад, Приморско, след това на Слънчев бряг сме били световни шампиони. Всъщност започнали сме от тук. Поетапно, на всеки етап и сега вече и за световната купа. Аз съм ходила на жива вода в Хисария, ходила съм на световния шампионат, никога не съм идвала тук, а тук наистина уникално. Самото представяне, самата емоция на сцената е неповторима, неописуема и реших да дойда и тук. Участвам в Старопланински събор и Световната купа по фолклор. Още с първото си издание през 1998 година Старопланински събор Балкан Фолк оглави възраждането на българския фолклор и се превърна в форум с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, радетели за запазването и разпространяването на фолклорните музикални традиции. През годините в летописите на Балкан Фолк имената си записаха близо 170 хиляди участници, с което той се превърна в едно от най-мащабните фолклорни събития в Европа. А при живе, неговият създател и вдъхновител Илиян Николов определи като българското чудо. През 2010 година беше поставено началото на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк, а през 2016 се основа Световната купа по фолклор Велико Търново. През 2019 година честта официално да открият 23-я Старопланински събор Балкан Фолк, 10-я Български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново имаха господин Георги Чукуров, главен експерт дирекция култура, туризъм и международни дейности в община Велико Търново, с чиято подкрепа се проведоха събитията, господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и председател на Старопланински събор Балкан Фолк. Церемонията се състоя в присъствието на участници от различни фолклорни състави, официалните гости, представители на международни фолклорни фестивали, провеждани под егидата на ЕАФ, госпожа Смаранда Отеано Бунея, директор на Международния фолклорен фестивал "Фолклорът на децата Букурещ, Румъния", и господин Валериус Вилсинскас, директор на Международния фолклорен фестивал "Дю", провеждан в Лондон, Великобритания, и членовете на журиращата комисия: маестро Георги Янков, музикален специалист, маестро академик Михаил Дюлгеров, диригент, основател на детско-юношески фолклорен ансамбъл "Българче" и почетен гражданин на община Велико Търново. Маестро академик Иван Данчев, диригент и композитор, господин Валентин Халваджиев, хореограф. Скъпи гости, позволете ми да поднеса поздравителен адрес от името на господин доктор инженер Даниел Панов, кмет на община Велико Търново. Уважаеми господин Николов, уважаеми дами и господа, вече 23 години всички вие превръщате историческата и духовна столица на България в световен център на народната музика, фолклор, традиции и обичаи. На гостите от България и чужбина пожелавам да прекарат незабравими дни в Велико Търново, град, в който историята оживява, в който българският дух се усеща особено силно. Бъдете здрави! Кмет на община Велико Търново Даниел Панов. Уважаемо жури, уважаеми зрители и скъпи участници. С отворено сърце ви приветствам, добре дошли в историческата столица и духовна столица на България. Искам да изкажа благодарност на община Велико Търново за подкрепата, а най-голяма благодарност изказвам на всички участници. Тези, които пазят традициите, които пазят духа на нашите предци. Пожелавам на всички да бъдете живи и здрави,
и успех в състезателните програми. И така, официално откривам 23-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 10-то издание на националния шампионат по фолклор Еврофолк и 4-та световна купа Велико Търново. Да са ви честити! След официалното откриване на сцената в музикално-драматичен театър Константин Кисимов в 4 конкурсни програми своите репертуари представиха над 3500 певци, танцори и музиканти от всички възрасти. 2019 година ще остане в историята на Старопланински събор Балкан Фолк с големия брой на 5-годишните участници, близо 80 деца от различни детски градини и населени места отбелязаха своето първо участие на голяма сцена. Монтана до Бургас и от Силистра до Разлог. Участници пропътували стотици километри с идеята да дадат своя принос за запазването на фолклора, заредени с силен народен дух и с ясното съзнание на носители и продължители на традициите. На фестивалната сцена всички те изпълниха достойно дълга си на наследници на фолклорната музикална култура. Žal me padna za tebe moment, če ostaneš sirače. Trendafilče razgovorče, što pribrzata razcъфна, što pribrzata razцъфна, ta пропади ергените. Та пропади ергените и момите. Програмата на тазгодишното 23-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 10-тия български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-та световна купа по фолклор Велико Търново включваше и няколко съпътстващи събития. Сред първите от тях беше дефиле с около 400 участници, което организаторите посветиха на 11 май.
денят на светите равноапостоли и славянобългарски просветители Кирил и Методий. Пъстрото шествие премина по главната улица на Велико Търново, Васил Левски. Пред музикално-драматичен театър Константин Кисимов участниците в дефилето изпълниха кратка програма, с която поздравиха великотърновци и гостите на старопрестолния български град. В утрото на 12 май се състоя второто събитие от съпътстващата програма. В присъствието на участници от България, Румъния и Иран бяха поднесени цветя на паметника на Илиян Николов, основател на музикални празници Еврофолк
и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Господин Калоян Николов запозна гостите с приноса на радетеля за запазване на световното културно наследство Илиян Николов и припомни, че с присъствието си на откриването на паметника през 2016 година генералният директор на ЮНЕСКО госпожа Ирина Бокова засвидетелства признанието си към дейността на асоциацията и идеите на нейния създател. Съпътстващо събитие на 23-то издание на Старопланински събор Балканфолк беше тазгодишното допълнено издание на фотоизложбата «Фолклорът. Споделено познание. Минало, настояще, бъдеще». През всички фестивални дни изложбата беше разположена в фоайето на Музикално-драматичен театър Константин Кисимов. Проектът включва над 100 фотографии на официалния фотограф на ЕАФ Георги Нуцов и отразява моменти от фолклорните фестивали и шампионати, провеждани в България под егидата на асоциацията. Само за 2018 година фотоизложбата е представена в програмите на редица форуми, сред които 7-та сесия на Общото събрание на държавите страни по Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство, проведена в централата на ЮНЕСКО в Париж, Франция, 3-та световна купа по фолклор в град Езело, Италия и други. Но за пръв път и участниците в Старопланински събор Балканфолк имаха възможност да се срещнат очи в очи с лицата от фотоизложбата. Сред основните задачи и на това обновено издание на изложбата е да илюстрира многообразието на българското и световното народно изкуство, но и да отправи посланието. Съзидателната сила на фолклора е в споделеното познание между различните поколения и отделните етноси. Регламентът на музикалните форуми от музикални празници Еврофолк е базиран на конкурсния принцип и идеята за високо качество на сценичните изпълнения. Работата на журиращата комисия на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново се основава на правилата за оценяване на световната ранглиста по фолклор. И тази година колективите бяха оценявани в 9 категории, структурирани по жанрове и в 2 групи според възрастта на участниците. Сред най-високите отличия бяха номинациите Златен Орфей и Световна купа, които осигуриха участие на номинираните състави и в крайното класиране за 3-то и 2-то място и за гран-при на шампионата и на Световната купа по фолклор за 2019 година. От 10-тия български национален шампионат по фолклор Еврофолк журито номинира 5 фолклорни състава. Участваме за трети път в тези фестивали. След големия успех на Балканския шампионат по фолклор, решихте да премерите сили тук, Да, така ли? точно така. Кога е създадено Кюстендилче? То е създадено през 1997 година, но с годините децата завършват, да речем 10-11 клас, напускат, след това започваме пак с по-малки и така години наред. Днес се представихме с така наречените кюстендилски ритми и шопска китка. Това са 2 танца от Шопската етнографска област. Освен на българска сцена, на чужда играли ли са тези деца? Да, само нема месец, когато бяхме поканени в Охрид, в един фестивал, който за първи път се организира, като български деца пеят и танцуват
на Охридска сцена. А до тук, кой е най-големият успех, който кюстендилчи са постигнали? Най-големата награда Гран При в Хисар. Благодаря ви от сърце. Ние по принцип харесваме организацията в град Велико Търново. Живот и здраве, може би пак ще се върнем. Ще ви очакваме. Благодаря ви. Съставът е млад, в смисъл от близо година функционира. Искаме да се утвърдим като такава група. Затова сме много развълнувани от това, което успяхме да спечелим на Балкан Фолк Велико Търново, както и на националния шампионат по фолклор. Перистера, това е гълъб, такава крепост има в град Пещера, която е много красива. Това е старо някогашно име на град Пещера. Пеем за удоволствие, преди всичко за удоволствие. И сме много щастливи и много изненадани от този успех. Реших да се включа в този състав, тъй като много харесвам изпълняването на народни песни на няколко гласа и акапелни. Кога се занимаваш с фолклор? Близо 12 години вече. От първи клас? Така е, да. Живеем в един град. Града има много традиции в фолклорното пеене. Аз лично се занимавам много от малка с пеене и когато разбрах, че се сформира такава група, благодарение на господин Куцев, веднага с удоволствие отидах. И това, което правим е за близо една година, за нас това е голям успех, голяма радост, голямо щастие и се надявам така да бъде за бъдеще и винаги, даже групата да стане и по-голяма, за нас това ще бъде голяма радост. Кому щеш, грижен да връщаш, кому щеш да се преспиваш, кому щеш да се преспиваш, кому щеш да Бога думаш. Ви води днес тук? Днес ни води фестивалът, на който имаме възможност да покажем това, което можем да правим. Хората от
нашия край. Стари хора, които са запазени в оригиналния им вид и ние точно това правим, показваме ги по най-добрия начин. Кои хора изпълнихте? Урманли, Копачка и Гайда Васи. И наименованието е много трудно да се каже точно откъде идват, защото те са много стари. Двете хора са от Егейска Македония, а едното хора от Вардарска Македония. Хора, такива каквито ги играят в момента и в Северна Гърция, ние ги запазваме в нашия край, в Македония също. Костюмите са ни оригинални, пак от Пиринския край. Какви други участия има от този състав? Кога е създаден? Малко повече от историята. Около 8 години съществува под тази форма. Ходиме всяка година на по няколко фестивала. Участвахте в Балканския шампионат по фолклор, нали така? Да, участвахме и където и да участваме, прави впечатление, оставаме някаква следа. Благодарим много, че ни оценявате и тук. Трети път сме тук. Миналата година през месец май бяхме тук в Търново, а след това лятото бяхме в Поморие. И на двете места бяхме отличени с медали. За нас беше удоволствие. С какви танци се представихте? Представихме тракийски танц за първи път на вашата сцена. Година. Това е първото ни участие на фестивал. Предстои ни участие в фестивал във Варна с нов тракийски танц, който за първи път ще покажем на сцена. Също и с шопски танц, който пък миналата година видяхте тук при вас. Благодаря ви за това интервю. Радвам се, че отново уважихте форума на ЕАВ и до скоро. Благодарим и ние. С удоволствие ще заповядаме пак. Създаден преди около 55-58 години. Към състава танцуват в момента около 30 човека и към Балкан има 4 подготвителни групи от детска градина до големи. Днес колко представители на град Дряново стъпиха на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк? 110-20 там някъде долу-горе. Всички се представиха отлично, но представителният ансамбъл спечели номинация за Гранд При. Как приемате това отличие? Първо благодарим за високото отличие. Колегите, аз и господин Кьоровски се стараем много да получаваме такива отличия.
Представихме Ние от Чуплука, танца е на хореографа Димитър Манов и преди това са Плодородие с копаница. Какви други постижения има ансамбъла? Ами ансамбъла има постижения от Южна Корея, има постижения от Франция, от Алжир, Италия, на много места. Гърция, Румъния. Световната купа по фолклор Велико Търново е сред най-новите инициативи на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. С тази годишното си четвърто издание форумът отбеляза засилен интерес, повишено качество на изпълненията и отлична сценична култура на участниците. Високи оценки на журито по критериите сложност и качество на изпълненията, визия и сценично поведение заслужиха десетки от регистрираните за участие колективи. Сред тях 6 състава станаха носители на номинация за Гран-при на Световната купа по фолклор за 2019 година и заслужено се наредиха сред претендентите в крайното класиране за най-високото отличие на международния фолклорен конкурс. Първо искам да ви честитя високите отличия, които спечелихте. Уверявам ви, че те са напълно заслужени. Радвате ли се? Да! Как се стига до тази купа? С много амбиция, труд и може би желание. Най-много желание. Това е танцосъстав Луди млади от град Шумен, при средно училище Сава Доброплодни. Голяма част от тях са с профил хореография, имаме с профил рисуване, с профил информационни технологии, с профил музика и това е един невероятен състав, който се създаде преди 8 години. Миналата година един от най-големите ни върхове бяхме в Испания, в град Сиджест, в Световната купа по танци и там взехме естествено първо място и златни медали. И така беше невероятно чувството ни. Това е може би най-големият ни връх. С Еврофолк ние това с нощ така се беседвахме с състава. Това ние за четвърти път ли се явяваме? Да, за четвърти път ни явяването почнахме преди 5 години. От 5 години ни отлъчно сме на всяко едно издание. И тук, и в Хисари. Днеска представихме коледари на хореография на Тончо Тончев, средногорки по хореография на доцент Георги Хинов. Последният танц, който представихме, беше Дунавски танц по хореография на доцент Георги Хинов отново. Какво искате още да постигнете с тези деца или на какво искате да ги научите? Да обичат българското, танца и да уважават себе си и колегите си. Как се случва това? То е в двустранен процес, както и те ме учат на много неща, кога съм прав, кога не, така и те между тях си. Танца ги сплотява. Танца ги сплотява, той не я разделя понякога, така че общо взето около фолклора се въртиме, което е най-важното.
Нашите състави са Авае, Гоуран и Заряб. Започнахме дейност преди 10 години. Имаме много участия в различни фестивали по света. Музиката и танците, които представихме, са кюрдски. Свирим на томбак, дав и тар. Танците, които изпълнихме, са гариян, фатах и чапи. Хареса ли ви България? България е много приятна, много красива страна. А Велико Търново е много хубав град. И българския фолклор ни хареса много. Цял ден шеташ край езеро, кажи дали некой чека. За първи път идваме и в момента сме целият колектив много щастливи за голямата награда. Благодарим на журито за високата оценка. Тази оценка ни коства много работа, много труд сме дали. Репетираме често, имаме изяви просто. Колектива Асамбъла на 5 години вече и имаме доста изяви. Бяхме на Хисара. Там спечелиме най-високите награди. Имаме препоръка за Слънчев бряг, там на Свети Влас. И там спечелиме най-доброто. Есента, миналата година бяхме на Китен. И там ни дадоха най-голямата награда. Значи, щом такива голями награди и купи, и грамоти, и златни, значи, заслужават тези хора похвала. Какъв репертуар представихте на тази сцена? Този репертуар, за разлика от миналите фестивали, е нов репертуар. С нови песни се представим. Това са песни, които са обработки от нашия си край, македонския.
Не мога да ви обясня моето щастие за наградите. Изключително. Знаем, че това е много силно състезание и сме доволни за многото награди, които получихме. Благодарим много. Театърът е създаден наскоро. Ние сме много млад театър, но вие сте срещали и познавате отпреди нашите солисти, танцори. Ние сме ансамбъл с много талантливи участници. Правим опера, мюзикали, академичен балет и шоу. Името на вокалната група е Людовик Шпис. Людовик Шпис беше велик тенор на Румъния и по целия свят. Днес всичките ни певци в ансамбъла са оперни солисти. Много са талантливи. Те могат да пеят всичко, всякакъв вид музика, но обичат фолклора и за това са тук на този конкурс, разбира се. Бяха и на български език. Благодарим ви. Да, учихме доста, за да изпълним тази песен, но им хареса. И сега говорят български всички. Танцорите какво показаха? Какво е специфичното в техните изпълнения? За танците. Те са адаптирани към фолклора. Не са автентични фолклорни танци от нашата страна, но виждате ли, ние правим много модерен мюзикъл, етномюзикъл и искаме да представим този фолклор с много модерен стил, етностил. Това е начинът, по който да достигнем до сърцата на нашите деца. Участвали сме в много празненства, празнични концерти или спектакли, фолклорни събития за румънска музика, за най-новите хитове по света. А сега подготвяме академичен балет, мюзикали. Имаме много богата програма, но ще ви поканим в Румъния и ще видите. Участваме за пръв път. Били сме и на световен шампионат, и в Светия Влас, и в Приморско, и в Китен. Бяхме в Хисара, бяхме почти всяка година си избираме най-престижните фестивали и работим усърдно. Днеска участваме в световната купа за фолклор, защото мисля, че всеки ден ставаме по-добри. Ставихме капанско веселие, подготовка за празника, имаше баници, кисело мляко наливахме. Нашия регион е известен с киселото мляко. Капанката е успяла даже в мрачните години на турско робство да запази своята носия. Нашите ризи са на повече от 150-200 години. Имаме автентични, моята е също автентична. Всичко се е правило на ръка. Капанката е била много работлива. Шевиците, имам чувство, че има нещо свише от космоса. Сега няма кой да го направи това нещо. Нещо уникално. Носията ни е чудесна. Доволни ли сте от това, което постигнахте? Ами да. Знаем, че сме направили нещо и сме добре оценени.
След оспорвана надпревара в конкурсните програми на 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново 2019, решението на журито за крайното класиране на номинираните състави и в двата форума беше обявено по време на официална церемония, която се състоя в края на последния фестивален ден с конкурсна програма 18 май. Наградата на основния медиен партньор на музикалните форуми Еврофолк ТВ получиха фолклорен ансамбъл Змейчани от село Змейца, община Доспат, и танцова формация Стар Мерак от град Сандански, България. Специалната награда на областна администрация Велико Търново с областен управител професор доктор Любомира Попова беше отсъдена за фолклорен ансамбъл Китка Шарена, село Катунци, България. Старопрестолна грамота за достойно представене от община Велико Търново с кмет инженер Даниел Панов получи танцов състав Шутлука от морската столица на България, Варна. Наградата връчи господин Георги Чукуров, представител на общината домакин. 4 от отличилите се младежки колективи в програмата на състезателните форуми получиха препоръка от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ за участие в международен танцов фестивал, провеждан през юли и август в различни градове на Южна Италия. Пътуването и пребиваването на поканените колективи са осигурени по програма Еразъм от основния организатор на фестивала Сдружение Малдивяги Марко Поло, Италия. След връчването на специалните награди, церемонията продължи с обявяване на победителите от крайното класиране на 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Третото място на шампионата зае вокална група Перистера от град Пещера, България. Новосформираният състав получи бронзовият медал и бронзовия орфей на националния шампионат. Второто място журито отсъди за детско-юношески танцов ансамбъл Кюстендилче, град Кюстендил, България. Съставът получи сребърния медал и сребърния орфей на шампионата, както и титлата абсолютен вице-шампион за 2019. Първото място на 10-то юбилейно издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк спечели представителен танцов ансамбъл Балкан, град Дряново, България. Победителите заслужиха златния медал и златния орфей на шампионата, титлата абсолютен национален шампион на България за 2019, както и чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Благодаря на организаторите на този хубав фестивал, на журито и на моите танцори. Благодаря. Веднага след обявяването на резултатите от 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2019, вниманието на публиката беше насочено към призьорите в 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново, България. Третата позиция в крайното класиране зае ансамбъл за автентичен фолклор Капанци от село Гецово, България. Колективът беше награден с купа и диплом за третото място и ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk на стойност 300 евро. На второ място в Световната купа по фолклор Велико Търново 2019 беше класиран музикален театър Амбасадори от Букурещ, Румъния. За колектива бяха присъдени купа и диплом, удостоверяващи второто място, както и ваучер на стойност 500 евро за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. В края на церемонията за награждаването на крайните победители беше обявено и името на състава, спечелил надпреварата в 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2019. Носител на Гранд При Световна купа по фолклор Велико Търново за 2019 стана танцов състав Луди Млади, Шумен, България. Победителите получиха голямата купа на форума, диплом за първото място и ваучер на стойност 1000 евро, осигурени от ЕАФ за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk. След
спечелване на престижното отличие в 2 поредни години от състави от Индонезия и Индия през 2019 година, Световната купа по фолклор отново има български адрес. За нас е чест. Аз като ръководител на танцов състав Луди Млади искам да благодаря за организацията, за високата оценка на журито. Повярвайте ми, ще направим всичко възможно да представим и вас и всички достойно с нашите танцови произведения. Благодаря още веднъж на всички колеги. Пожелавам успех, здраве и нови творчески успехи. Благодаря ви. След церемонията по награждаване, 23-я Старопланински събор Балкан Фолк, 10-я Български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-та Световна купа по фолклор Велико Търново 2019 бяха официално закрити от господин Калоян Николов. Уважаеми гости, уважаемо жури, уважаеми участници, бързо минаха тези 10 дена, повече от 3500 участника се явиха на сцените на тези 3 големи форума. Искам да благодаря, разбира се, на община Велико Търново за подкрепата, на всички партньори, на медийните партньори, на телевизия Еврофолк. Искам да благодаря на екипа по организация. Искам най-вече да благодаря на всички участници, защото те пазят духа на нашите предци, те пазят нашата идентичност. Официално закривам 23-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 10-то издание на Националния шампионат по фолклор и 4-то издание на Световна купа по фолклор Велико Търново 2019. Да ви са честити и до нови срещи! 23-я Старопланински събор Балкан Фолк, 10-тият Български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-та Световна купа по фолклор Велико Търново 2019 вече заеха своето значимо място в фестивалната история на музикални празници Еврофолк. На раздяла мнозина от участниците изказаха своята благодарност към организаторите и потвърдиха категоричното си намерение да се завърнат отново на великотърновска сцена, както и да премерят сили и в останалите фестивали и шампионати, провеждани под егидата на ЕАФ. Ние сме много доволни от целия екип, трогнати сме от посрещането винаги, когато сме се явявали. Благодаря ви и успехи! Заповядайте отново, когато имате възможност. С най-голямо удоволствие. Убеден съм, че ще се завърнем пак. Благодаря ви и с удоволствие. Сме живи и здрави, пак ще дойдем. Благодарим за наградата, благодарим. Ще се видим отново. Ще се видим скоро. Получихте ли покана за участие в Световния шампионат по фолклор? Ще дойдете ли? Разбира се, ще участваме и в Световния шампионат. Да, ще дойдем, защото харесваме България. Харесваме вашите конкурси, харесваме ЕАФ и уважавам вашия президент. Фестивално лято 2019 предстои. С усилията на участниците и с опита на организаторите, предстоящите фолклорни събития несъмнено ще имат очаквания успех, а дългът към миналото и отговорността пред бъдещето остават сред основните ценности на нашето поколение. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни.